в светилището ти, за да видя Твоята сила и Твоята слава, понеже Твоята милост по-желана от живота. Устите ми ще те хвалят, така ще те благославям, докато съм жив, и в Твоето име ще издигам ръцете си, нека Господ да ни благославя. Псалмопевецът Давид, винаги по всяко време, той търсеше наистина Господ Исус Христос. Независимо в кое час, независимо къде, той винаги по всяко време, когато ставаше рано, казваше наистина: от ранина те търся, защо знам. Тогава, когато ти търсиш лицето на Господа, ще усетиш Неговата сила в живота ти, ще усетиш Неговата благодат в живота си, ще усетиш Неговото благословение в живота си. Тогава, когато